Бъдещето на БДЖ. Това е темата на следващия ни разговор в студиото. Наскоро държавните ни железници, за съжаление, се наредиха в топ-3 на най-опасните в Европейския съюз през 2011 година. Едновременно с това загубите на дружеството се трупат и от самото начало на годината до месец септември 2012 възлизат на около 11 милиона лева. Казвам добър ден сега на бившия изпълнителен директор на Изпълнителна агенция железопътна инфраструктура Симеон Ананиев. Здравейте и добре дошъл в студиото. Здравейте. Добро утро на вас и на вашите зрители. Никак не са малко проблемите пред държавните железници. Знаем сега и предстои приватизацията на товарни превози, може би най-обсъжданата тема в момента. Бяха занижени критериите сериозно за бъдещите инвеститори. Според вас това ще доведе ли до кандидати и повече кандидати, отколкото при първата процедура? Аз многократно съм коментирал. Категорично няма да доведе до реални и инвеститори, и стратегически, и имиджови, тъй като отдавна е изпуснато времето за приватизация. Всяко едно нещо, което отива на пазара и се продава, в случая дружеството, трябва да носи в себе си и възможност за някаква бъдеща дейност, за перспектива, за бизнес, за иновации. За съжаление, БДЖ остана с философията си от миналия век и тя още не се е променила като начин на организация, на управление, на движение и на цялостна дейност за обслужване на обществото. И все пак сега цената исканата е около 100 милиона лева, два пъти по-малко, отколкото преди няколко месеца. Знаем, тогава документи си купиха три фирми, реално подадени бяха от една фирма, впоследствие агенцията спря продажбата. Сега пък очакват около 4-5 купувачи. Оптимистични ли са тези прогнози? Не бих казал, че са оптимистични. Разбира се, понижаването на условието е следствие на това, което ви казах преди малко. Който и да купи българските железници, той не купува нито пазарен дял, нито купува добра техника, нито шанс за бъдещо развитие. За съжаление, железниците в Европа вървят по пътя на въздушния транспорт, оформят се 2-3 големи превозвачи, това не е тайна, това са Deutsche Bahn, това е Rail Cargo Austria, до някъде френските железници. Всички останали железници са с регионални и довозващи функции, както авиацията. Който и да купи железниците, т.е. БДЖ като превозвач, той ще купи един малък дял, възможност за вътрешните превози. Но същевременно трябва да се знае, че железопътният транспорт в сегашното си състояние има 15% от превоза на товари в страната, от които 15%, повече от половината вече се превозват от другите железопътни оператори, регистрирани в България. Купувайки БДЖ, той може да се окаже, че няма да има нищо каквото да вози, тъй като големите клиенти вече са направили диверсификация на риска, това е Лукойл, и има договор с по още две компании. Бизнеса не може да разчита само на една или на две фирми. Но и пак повтарям, купувайки БДЖ, той ще купи някакъв дял, да приемем оптимистично от нашия пазар. Дали ще го задържи е друго, но той няма да може да стане голям превозвач или да отиде към... Той ще бъде малък регионален превозвач. Това е схемата на Европа, а не че... И нашето място е такова и ние трябва да приемаме реалност. Тоест, казвате, че българския железопътен транспорт и по-специално сегмента на товарните превози е прекалено малък, за да привлече абсолютно, инвеститор. Абсолютно, прекалено малък и той не може да бъде транснационален. Той ще бъде довозваш на големите компании. И все пак не може ли дружеството да излезе на печалба, да се върне инвестицията? Менеджерски решения и опит? Дружеството може да излезе на печалба, ако се спазват икономическите закони и се обяви в несъстоятелност. В дружеството има много натрупани такива пасиви, доставки и икономически дейности на много други фирми, които един вид се явяват кредитори на БДЖ. Преминаването през несъстоятелност, което си е чисто пазарен на принципи, много фирми го правят или ликвидация в този му вид,
означава, че всички тези, които са рискували, доставяли се на много високи цени или определени услуги или стоки на БДЖ, едва ли ще получат всичките си пари и ползи, които са калкулирали. Затова много от тези хора и фирми непрекъснато, както и за Кремиковци, дават съобщения в обществото, че ние трябва да спасим железницата. Железницата трябва да мине през несъстоятелност. През несъстоятелност мине и железницата, която обслужва тунела между Англия и Франция, една от компаниите. Което е съвсем нормално. Лош менеджер, лошо управление. И разбира се, след това може да се създаде нова държавна железница по подобие пак, което направихме с авиокомпанията. Но за всичко това се изисква и смелост, и умения, и много качества. За съжаление, този момент е изпуснат, но така както се върви, не е изключено да се стигне и до там. Задълженията в момента възлизат на 114 милиона лева за товарни превози, ако не се лъжа. Не е ли по-добре за кредиторите, които са дали вече стоки, услуги и така нататък на БДЖ, да очакват нов стратегически инвеститор, който пък евентуално да погаси тези задължения? Защото при процедура на фалит, какво се случва с кредитите? Ще ви отговоря. Същото ги чака, което стана и с Кремиковци. Ще чакат. Няма такъв инвеститор. Много по-лесно е да създадете нова компания, да започнете да возите това, което се прави в момента. В България има 10 компании. Европейското законодателство дава възможност за сравнително лесно регистриране. В Германия има 200 компании в превозвачи. Разбира се, немският модел е до там, че в някои от тях акционери и Deutsche Bahn. БДЖ също може да е ли държавна компания да е акционер, но вече отиваме за друга философия, за друг менеджмент. Пак се връщам. Железниците се стои на стария постулат. Държавата да им даде товари, държавата да им даде пътници, държавата да даде и пари. Няма, това не е добре за обществото и колкото по-бързо се забрави това нещо, толкова по-добре ще е за всички и железницата са стратегически важен отдел. Те са част и винаги са били част от държавата. И като железница, аз не случайно говоря железница, а не БДЖ. Български железници са всички. И инфраструктурата, и всички превозвачи, всички, които работят в България, плащат си данъците и са български железничари, които карат влакове. Все пак агенцията за приватизация държи да продаде товарни превози, поне това личи от обявените изисквания за втория конкурс. Агенцията за приватизация, това и е работа и те трябва да си заслужат заплатите. Ще продават Сопот, ще продават БДЖ и всичко, което може да се продаде. Дали ще го продадат? Така, без да познавам добре резултатите на агенцията за приватизация, мисля, че до момента има по-скоро намерения и така обещания. До месец, до два, до три. Не стане ли нищо до нова година? Знаете какво става преди избори? А ние вече реално сме в една предизборна. Съжалявам, че намесвам политиката, но нещата са неразривно свързани. По отношение на пътнически превози, какво е положението там? По отношение на пътнически превози, положението е, че само за тази година аз бях дал прогноза от 20% намаление на пътниците. За съжаление, те вече отиват над 25% в количествени показатели спрямо превозените пътници през миналата година. Но ако отидем като натурални показатели, а натурални показатели са всички пътници, които се превозват в страната с лични автомобили, с маршрутки. Да, там дела на железниците е не повече от 5%. В натурални показатели. Иначе като милиони превозени пътници, само спрямо миналата са 25% намалени. Няма как да бъде, след като са съкратени толкова влакове, разкъсани са връзките с автомобилния и автобусния транспорт и с другите влакове в гарите
за връзки. Да не говоря за трагичното състояние, по подобие на Индия, един вагон, един локомотив и висящи пътници от всякъде. Това никога не е било в железниците и не знам, не мога и да го коментирам. Евростат ни нареди в топ 3 на най-опасните железници. Това включва не само и влаковата, цялата инфраструктура изобщо. Знаем, не бяха малко и случаите през лятото на аварирали, запалили се, закъсняващи с много-много часове влакове. Проблеми има, очевидно, но пък има и изглежда добри намерения, защото с съкращенията и съкращенията на влаковете се опитва да, ръководството се опитва да оптимизира до някъде, да намали загубите, дори да се излезе на печалба, или поне минимални загуби. От началото така ще дам едно малко философско обяснение. Добрите намерения и добрия човек, това не е професия и не води до добър резултат. Намеренията винаги са добри. Никой не идва с лоши намерения. Но какво е безопасността? Е от елемент на качеството. Това вече е в европейските директиви, което България е приела. Имаме дори наредба за управление на безопасността, която е издадена от Министерство на транспорта и орган, който е определен, това е изпълнителна агенция, железопътна администрация, който ръководех. Извинете. Те трябва да извършват контрол, както автомобилната агенция на автомобили, те така и тук на влакове, на локомотиви. Поне аз от последните 3 години не съм чул да има една проверка, да има един спрямо локомотив. Това, което излиза до медиите и до за спряни влакове, е, бих казал, 30% от всичките. Има информация, ужасно е изпълнението на график. Всеки ден пътуването и дори така между железничарите се говори, че не е ясно, ако тръгнете, дали ще стигнете. Просто пътническия транспорт, съжалявам за оценката, но той се е разпаднал. Ако се вземат един показател, има график за изпълнение на влаковете, там нещата са ужасни. Закъснения, оставени влакове, оставени пътници, нетрансбордирани. Всичко това води до друг европейски показател, който също беше на Евростат, че 80 човека от българите не харесват железопътния транспорт. Все пак има някакви усилия в тази посока. Знаем, наскоро бяха закупени нови вагони и спални, които не се знае все още кога ще влязат в употреба, защото се привеждат в съответствие с европейските изисквания. Знаем, те са произведени в Турция и това налага тяхната техническа модификация. За тези вагони има и когато и бях освободен, това беше една от причините. Аз бях категорично против закупуването, докато предварително не е ясно кой и как ще издаде сертификат. След освобождаването ми, след една седмица беше подписана тази доставка. Опасявам се, че за тези вагони ще трябва да се платят още по 1 000 000 лева, по 1 000 000 казвам, на един вагон, за да влезат в експлоатация. Никой от веднага подписващите договора изобщо не си беше направил тази икономическа сметка. За един вагон са около 300 до 400 хиляди, за да получите сертификат от лицензирана европейска организация. България няма такава техника, която да може да каже дали вагона отговаря на техническите изисквания. Колко вагона са закупени, съответно колко ще струва привеждането? Закупени са 6 и последното изявление на министъра на транспорта беше, че докато не стане, не е ясно кога ще стане, а ако така следите публикациите, започнаха да ги пускат още от март. Може пък и да някога да ги пуснат. Разбира се, има една врата в закона, че тези вагони могат да се пуснат. Но те могат да се пуснат само за България. И за всяка друга страна ще трябва специално съгласуване. Това позволява. Но да се върна на вагона. Средства за сертификат, които не са предвидени. Твърди се, че ще се плати от турската фирма. Не е ясно от кого ще. Ще трябва да се платят също ДДС. И още едно плащане, което също никой не беше предвидил, а то е много голямо плащане, това е за страховката.
Както имаме застраховка за автомобилите, така за всеки един вагон трябва да има застраховка, и то пълна застраховка, за да може, ако той наруши инфраструктурата на дадена страна, през която минава, да се поеме от застрахователа това нещо. Така че не съм оптимист в скоро време. Дай Боже да дойдат вагоните или... В крайна сметка, ако оттегнем чертата, те ще бъдат ли по-евтини от, например, съмнявам, ако бяха закупени нови от други европейски производители? Съмнявам се, че ще бъдат... Твърдите ли, че ще бъдат по-скъпи? Може накрая да се получи по-скъпи от другата, тя беше от Европейския съюз, а да не говорим, че условията, които бяха в конкурса, един вид елиминираха най-големите Siemens и Bombardier с така поставените условия, които ако бяха малко по със смисъл за развитието на българските железници, ние трябваше да продължим да работим с европейските фирми и с новото поколение вагони. Това, което говорих за философията на железниците. Тези спални вагони са от технология на миналия век. В Европа, към която се стремим, такива вагони не се произвеждат. Съвсем други са вагоните. И ние още отца трябва да сме наясно. Искаме ли да сме в Европа или да купуваме всевъзможни... Основният аргумент беше цената, разбира се, без да се нарушава безопасността. Сега може би не са чак толкова модерни като европейските алтернативи, но пък именно затова бяха избрани, защото и дружеството не е в цветущо състояние, както разбираме, и затова се търсеше евтина алтернатива. В същото време да се предложи добра услуга на пътуващите, защото знаем старите, които бяха спрени в какво състояние бяха, така че новите сигурно ще са по-добри от това. Дадем от една година. Не е ясно също дали са дадени тия пари. Дали са дадени, аз не знам, но ако са дадени, една година не получаваш. След като трябва да дадеш още 1 милион, а не си ги предвидел. Какво се получава? Ще се разбере в крайна сметка, когато ги получим за експлоатация. Във всички случаи е добре, че са закупени. Те бяха започнати от правителството, при което работих, но именно заради експертни становища, които ви обясних, не се стигна, дори се стигна до отмяна на търга. И в края на разговора ни за един бърз коментар покрай последните акции, които бяха проведени в БДЖ. Едната беше за кражбата на гориво. Знаем, заканиха се, че ще бъдат поставени камери, едва ли не на всеки локомотив. Другата беше за нередовните пътници. Според вас тези акции дадоха ли положителен ефект? Аз мисля, че това изобщо е смешно да се коментира. Бившия министър Александър Цветков се снимаше с тези камери. Сега отново продължават да се снимат. Мисля, че това е задача и на други органи. И пак се връщам на философията. Задача на железниците и на директора не е да хване този, който краде. Това е задача на друг орган. Той трябва да го хване. Транспортна полиция. Транспортна или друг вид организация. Същото и за пътниците. Не може това да е проблем на обществото. И то се решава, и двата проблема се решават много лесно. Но то са акции, то са показни истории, то са блокади. Това също е от миналия век. Какво да... Изобщо няма го, това го няма в Европа. Няма ги кондукторите. Няма ги хората с червените шапки на гарите. Насякъде влака спира като трамвай. Има каса, качвате се във влака, там също автоматично може да си извадите билет. Пристига контролът. Свалят ви. С куче даже съм виждал в Англия. И глобата е много голяма. Всичко е съвсем друга организацията. Билета с един билет се чекирате на 2-3 места. Изобщо, дайте да говорим за натам, а не да се съберат 20 железничари да правят акции, за да фанат 20 цигани. С влака, в който са крайградските. Изобщо трябва да мислиме по друг начин и да правим друга железница. Но... Прав сте, наистина. Мисленето трябва да се промени. Една положителна стъпка е, скоро очакваме да заработи купуването на билети чрез SMS електронно, което може би ще привлече някои пътници. Дай Боже, пак не искам да съм критик на сегашното ръководство на БДЖ, но ако извадите пак, както пускаха спалните вагони всеки месец, така вече до сега два пъти има
публично обявяване как има интернет във влаковете. Снимаха се министри, заминистри, след ленти. Беше прекратено, да. След това имаха онлайн закупуване. Това го няма. Това нещо трябваше да стане много отдавна. И това също е една малка стъпка, която трябва да стане поне преди 10 години. И ще ви кажа, и второто, което трябва да стане, ние сме единствената страна в Европа, която я няма, и Отенка Жип продължават да не го правят. Всяка една страна, влизайки в интернет, вие може да видите картата на страната, движещите се влакови и закъснения. Тук по всякакъв начин се опитват да няма обществен контрол. Не казвам, че е сега, но това е пак с онова мислене. Всички тези неща, които изброихте, технологични, изискват и време, и средства. Знаем в момента състоянието и на компанията. И преди всичко желание. И желание за реформи. Дано има много неща, които да се подобрят, дано да станат факт, защото така, наистина, железниците са от стратегическо значение за всяка една държава. Благодаря ви много за вашето гостуване. И аз благодаря. Бившият изпълнителен директор на Изпълнителна агенция Железопътна администрация Симеон Ананиев.